Кой си? Бавнярите. Няма дамите. Това е само за спичове. Браво! Браво! Кой? Честито. Опа. Браво. Няма ти стигане, хей! Имаме. Ще някаква смислена писта, Марио. Браво. Айде. Айде, основа отзад. Къде ли? Зад съм по-висок. Да, ще стане. Да. Благодаря. Честито. Мерси. Айде за всички. Ето, така ги слагам. Другия път да не караш 40. Честно всички победители. Вземе голямата турба. Не, те мисля, че две ли са? Те са едно. Ето ли съпорта, браво. Айде и съпорта има. И съпорта на съпорта.